В днешното видео ще бъдем мишка. Каква случайност! Съвсем скоро ще гледате епизод на GTA 5 Криеница, където сме мишка. Така че това ви е една малка загрявка. Това, което ще трябва да вършим днес, е работата на пощенски гъл. Само че той е изчезнал и поради тази причина не имат нас. Като играта е наистина интересна, има история, има паркур части, пъзели и още много други, дори и босове. Но ще разберете за тях малко по-напред. След като изгледате клипа и ако играта ви е харесала, искате да гледате следващия епизод, възможно най-скоро, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да започваме. Това ще бъде забавно. Здравей, здравей. Това е шефа ми. What? Гигантска жаба. Добре. Да, шефе, какво? Има работа за мен. Окей. Знам, че е внезапно, но никой не е виждал Карл, пощенският гълъб, от 3 дни. Им трябва помощ, добре? Пича, и той е склонен да достави, но вече не е толкова млад. А ние, църковната мишка, никога не сме ходили толкова далеч преди. Ха-ха-ха, тука сами се мазни, пича. Ще ме сравнява той с ветераните. Еми, ще приемем, какво да правим? Айде, айде така. Взимай този лист хартия и потегляй. Това трябва да бъде доставено на някакъв си бабо, който е някъде... натам и ми сочи с пръст. Уууу! Това е яко. Ето я и картата. Ние започваме от тук. Не изглежда чак толкова добре, но не и толкова зле. Пък и да не забравяме, че играта е напълно безплатна. Ние трябва да хванем... по реката наляво, въй. Имам карта в себе си, нали? Нямам. Много лошо. Аз какъвто съм дезориентиран, така... И ние не можем да продължим натам, а трябва да правим паркур по тези неща. Добре. Това е готино. Най-вече заради това свалих играта, защото видях катерене и някакви други глупости. Идваме насам. Сега. Елай, разбери на къде да ходиш. О! Здравей! С тебе не мога да го... мога да говоря. Моля те, яхна. Не, жалко. Тук ако падна, не знам дали няма да се самоубия. Демит. Ето е реката. Добре, значи ние сме... от тук наляво някъде. Мале, как се пребих. Така. Дали мога да прекуся реката или ще се удавя? Да рискуваме ли? Айде. GTA Vice City Vibes. Скачаш във водата и умираш. Добре. О, това е Костенурка. Въй, може ли да ни помогне по някакъв начин? Здравей, господин Костенурка. Само не ме изяждай, моля се. Ненормалник. Здравей. Може би трябва да го яхна? Стой малко. По главата. Не. Трябва да се кача горе, за да говоря с него. Сигурно ще го помоля за услуга. Пича ли ми говори? Ето го. Моята мишка се наака. Страх го е. Каза ми, че съм се объркал. Не, съм се. Не ми се смей, бе. Да, Пабло. Оу! Значи Пабло е Костенурка. Да. Точно както предполагах. В обратна посока по реката. Добре. Благодаря. Значи тръгваме нататъка. Насам какво има? Какво е това? Отключих си просто нещо като ачивмент в играта. Добре. Такава пощенска марка. Ама... аз на къде да го отдиря сега? Ето тук май ще мога да прескоча. О, да! Добре, от другата страна сме! Юпи! Не мога да повярвам. Просто е трябвало да погледна малко по-надалеч. Така. Крам. Търся крам. Това трябва да бъде. Добре. Ето тук по тия дъски трябва да минем. Ето така. Супер. Сега ще го доставим това, не се притеснявайте.
Само да не се удавим пак. Опаля. Така. Добре. Ето го. Намерихме го. Идваме, брато. Здравей. Пабло. Пабло Ескобар. Носи ти писмо. От баба ти. Носи ти... Приготвила ти е домашна ракия. Какво намесва кмета? What? Не го познавам. Вие ли сте господин Пабло? Ау. Той е. Защо питаме ми? Имам писмо за тебе, брато. От Yellowwood Townhall. Така... Писмото е твърде малко и той не мога го прочете. И аз трябва да го прочета за него. Вика, че имам сладък глас. Аз дори нямам глас, брато. Да прочетем. Скъпи Пабло, радваме се да те информираме, че твоята молба за установяване на Пабло Aridland Goods е била одобрена. От министерството, добре. Трябва да го отвори това нещо не по-късно от есента. Ако не, ще трябва да го освободиме за друг кандидат. Добре. И тук да се регистрира някъде си, окей. Така... Пича се е подготвил по принцип за отказ, ама за негово щастие са му позволили. Да, и не очаква аз да му го донеса. Абе я... Айде да не му разказваме, че пита къде са гълъбите. Готови сме! Сега сигурно трябва да се върнем. От тук не можем, защото това е много високо. А не моля да го яхна? Я чайте малко. Ще му открадна тука бурканите. Не мога. Добре. Ами трябва да помисля. Мога да се мушна от тук. Да дойда насам. Добре. Май го измислихме. Така. Айде, чао, Пабло. Идваме насам. Опаля. Между другото, понеже тази игра, нали, има части паркур. Скоро на стрим ще пробваме играта Only Up, в която имаме бая тежък паркур някъде нагоре в небесата. Така че бъдете готови тези дни. Сега предполагам съм насам. Това трябва да го дръпна. Аре де! Штрак! И какво ще стане? О, боже мой, активирах нещо! Аха! Трябва да се кача на това. Добре! Готинко! Опаля! Добре сме. Продължаваме насам. Тук е тия бутони. О! Чакай малко, бе, това се движи! Как да го спра обаче? Стоп! Да го спре само. И няма. А, спряме. Добре, направихме път на господина. Сега обаче ние на къде сме? Отлагам насам. Така. Оп. Тап. Добре. И идвам към него. Опа! Щях да падна. Дали не мога да му кажа да премине сега? Уу, да. Ето. Помогнахме му. Надявам се да се измъкнеш от тука. Въпреки, че като те гледам стоиш като статуя. Да, време да се върна. Айде. Не знам защо скипнаха частта, в която можех да се прибера сам. Ай, здравей, жабок! Да, върнах се. Да, помогнах му, даже и доставката му оставих. Мишката не се оплаква от доставката, мога да поема още една. Къде отивам? Оооо, на високо, това не ми харесва. Май се притесних. Ерит, Данда, Ентамори. На някаква кула в северната част и са в гнездо. Това са някакви птици. Мале, той иска да ме убие, казвам ви.
Ще се справя, ще се справя. Давай тука. Опаля. Прибирай. Я да го видя къде е това нещо. На север. Ние реално ще имаме 4 доставки. А това тука пак не е отворено. Демит. Добре, поре го видях къде е. Ориентирам се вече горе-долу. А, мога да се катеря по тия? А, то са сменили дъските, интересно. Тролват ме. Дават ми нови изпитания. Алелуя! Добре, мога да умра. Не знаех. А, трябва да внимавам с това. Алелуя! Здравей, Сашке! Здравей, братовчеде! Опаля! Ето, там някъде трябва да бъде това гнездо. А! От този наистина е дошъл насам. Браво, браво. Катериме се. Ние сме Спайдърмен мишка. О, това много ме кеви как изглежда. Като увеселителен парк е. Задължително трябва да се пусне отгоре. От тази парзалка. Ако успея да се кача. Добре. Паркурист номер едно. То си имало дъска. Така. Мале, за малко да се хвърля. Не, не мога да скатери от тука. Трябва пак от там. 3 hours later. А, качих се. Така. Така. Само не падай, само не падай, само не падай, моля ти се. Надявам се това да си е заслужавало. Така, идвам насам. Какво има тука? Кажи ми какво има тук? Няма нищо. Ти се ебаваш. Абе, по това няма ли да мога да се покатеря? Оле-ле, майко, и аз го мъча по трудния начин. Ле-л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 е. Мале, нямам думи за себе си просто. Така, тука, мале, чайте да не се отдавя. А, здравей, брато, няма да говоря с тебе. Гледам си някакъв богаташ, аристократ. Продължаваме насам. По стената. Не, по това по-скоро. Като гледам пътят води натам. Добре, катерим се. Опаля. Отсреща отиваме още нагоре. Добре. Супер се справяме за момента. Сега нагоре или надолу. Мисля, че сме надолу, но нека отидем нагоре. Да, нагоре няма нищо. Да слезем без да се пребиваме, че ще умрем. Така, на тук сме, следваме гъбите. Тук мога да читна малко. Някой да ходи чак до там. Опа! Добре. Тук къде е тая кула? What? Ето насам можем да отидем. Давайте. Let's go! Пълна газ! Опаля, опаля. Тук се катерим по тия белите. Вече ги научих. След толкова много страдание. Да, да. Има някои трудни неща за правене. Мале. Бая нагоре отидохме. Разбирам защо каза това за височината. И ся? Оу. Отиваме в непознатото. What? Той има друг уърлд. Ай, тази игра наистина ме изумява. Та сега ми показват през какво ще трябва да премина. Да. Влязохме вътре. What? Предполагам трябва да направя алелуя върху леглото. Добре, направих го. Само че бъгнах отстрани. Така. Защо ми да се катеря тук, като аз мога да ходя по него? Добре.
трябва да натиснем този бутон. Там имаме някакво часовниче или какво е? А, друго бутонче, добре. Трябва да го вземем. Взимаме го и да го оставим там. Оп. Ау! Тук всичко е изгнило обаче. Лошо. Слагаме бутончето. Штрак. И сега това какво прави? Ехо. В принцип трябва да задвижи това легло. Ама най-вероятно и там горе нещо е прецакано. Жиците горе... Жиците водят до тук. Още една такава пощенска марка. О, да! Тук някой се е правил на художник, ама нещо не му се е получило. О, всъщност водя до там горе, а не до тук. Опа, грешка. Добре, чайте да сляза. И сега трябва да се кача до там горе. Само че по въжетата едва ли ще мога. Добре, идваме насам. Да видим откъде можем да се качим. Оп. А, още едно такова. Чувствам се като феята на зъбките, не знам защо. Ето насам съм иначе. Това го видях. Оп. Така. Нагоре. Тук сме. И то като гледам всичките такива са изключени. Ай, сега ще ги включим. А, what? Да. Ела и разбери сега кое е правилното, брат. Трябваше да го проследя. Това в момента, което е включено, трябва да бъде. Поне така мисля. Гледайте сега. Как го целя от първия път. Така, let's go! Let's go! Добре, не го целя от първия път. Така, нека ходим по това въженце. Цап. А, аз съм се подвел. Още в самото начало съм се объркал. И затова така съм си помислил. Така. Това води до... Тук. Спуска се насам. И сега трябва пак да се върна там. Добре играта, добре. Нали, има си своите бъгове, но... Бих казал, че е доста прилична. Така. Идва отсам. И ето това тук трябва да бъде. Така. Айде сега. Да му дадем жега на това легло. Опа, тръгна. А то трябва да го изправя ли бе? Аха. Аз помислих, че цялото ще се движи. То е било просто за да мога да се покатерия, ясно. Така, и сега да влезем в тази трава. Преминаваме нататък! Къде ли ще изляза? Майко мила. Добре. А, тук ще го караме странично. Окей. Ау. Само че 3D забравих. Мале. Тука, моля с катерия? А, не, надолу съм. Аз малко не гледах пътя. И честно да ви кажа... Не съм сигурен дали вървя в правилната посока. За една бройка бях заминал долу. А, добре, на тука съм. Така. Това е изи. Тук вече сме си на... 3D, what? Насам ли трябва да съм? Явно, мислих си, че съм нагоре. Добре. Опаля. Тук трябва да бъда внимателен да не се пребия. Че тия дъски са доста опаснички. Айде.
За тази доставка трябва да ми платят тройно. Минимум. Пак някакъв портал. Ние ще изкачим Еверест след малко. Мале, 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 мама мия, мама мия. Това ще бъде много тежко за изкачване. Само че ще го изкачим следващият път. Така че, ако играта ви е харесала и искате да гледате следващият епизод, възможно най-скоро, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до скоро!